И продължаваме новия кючек на Ристеми фамилия, новия хит. Робокоп Стоян Машина. Айде, Рита Машино! От Войчето Осман специално и оригинални от неговата шефка за щастливите родители. За малкия Соти, за всички гости, за цялата фамилия да сте живи и здрави. И 100 точки за оркестъра, бъдете живи и здрави. 20 точки за Славей студио, най-доброто студио. Идемо, майстори! За малкия Соти, за всички гости и очека Робокоп Стоян Машина. Ела Машинко! От Войчето Осман специално и оригинално. Бас, чек. И от шефката, от водещата на хорото, за своя шеф, за Осман и от тяхните за щастливите родители, за малкия Соти. Айде, шефке, жегай в Петри, жегай! На Машино! Войчето Осман и от неговата шефка, за малкия Соти, за неговите родители, за всички гости. Ай, молци! Поздрави от шефката за своя шеф, за Осман. За най-щастливия Войчо! Дълги носа специално и оригинално! Продължаваме кючека Ристеми фамилия. Ай, лоши! За шефката специално и от шефката за своя шеф, за Войчето Осман и от тях име за щастливите родители, най-вече за малкия Соти. Още 50 точки за оркестъра. Айде, Войчето Осман, ако обича да се